Здравейте, аз се казвам Антон, на 32 години, родом от Бургас, България. Бургас е град в източна България, на бреговете на Черно море и е с население от 230 000 души. Именно в Бургас завърших основното си и висшето си образование. Български език се изучава в училище от 1 до 12 клас или от 7 до 18 годишна възраст. Български език се говори от 85% от населението на страната или близо 5,5 милиона души, като се счита, че 15 милиона души в цял свят имат български език като свой собствен език. Най-големите общности на българи в света са в Германия, Испания, Великобритания и Америка. Български език има 40 диалекта, които се говорят в различните части на страната. 24 май е най-българският официален празник, честван от българи по цял свят, които се събират да отпразнуват българската писменост и култура и славянските просветители Кирил и Методий, както и създаването на азбуката кирилица. Кирилицата и до ден днешен се счита за официалната азбука в 23 страни в Европа и Азия и на нея пишат над 250 милиона души. Едни от най-известните български личности по света са футболистът Христо Стоичков, актрисата Нина Добрев и тенисистът Григор Димитров. Киселото мляко и шопската салата са две от най-известните и разпознаваеми по цял свят български деликатеси, а розовото масло е с едно от най-високите качества в света. Характерно за България е, че когато искаме да кажем да или да изразим съгласие, ние го правим по този начин – да. А съответно, когато искаме да кажем не или да отречем, кимаме с глава по този начин – не. Това беше от мен. Довиждане.